И какво става, хора? Аз съм Борката ГМБГ и ние снимаме сам с... Представи се, бе. Александър. С Сашо. И сега тук трябва да го намеря. Ей, полиция на Лас Вентурас. Спрейте веднага самолета. Какво съм направил? Нищо, корумпиран си. Това го направиш, бе? Самолета се е намерена дрога. Спрейте веднага. Няма такова нещо. Трябва да изпратим човек да се качи в самолета. Къде това психопато е? То по-другирано. Айде, тръгвай. Опа, дай. И какво става? Вече сме в самолета. Тръгна ли, бе? Дава ти ни излита. Излетя ли? Да. Господи, хвана капан. Няма ли залю тук, и падаш. Ма всяк момент е излетя ли? Вижте хора, вижте това тук, какво се мърда? Тук някаква ръчка са... Тук някакви лампички мигат в контролната зала. Обаче нищо. Ще ни представим миране във водата. Не знам защо ни пада самолета или трябва да ядам преди едно и админите го направили добре. Тук нещо мигна, какво стана, Какво направи, да не наразби, бе? Не, ще става самолета! Впрочем, Като ли виждам? как чупиш ли седалките? Не се мурци. И те чупят ли са, Чек! Как не свършва горивото? Свършват просто самолета пара. Ай да седна. Той мисля, че няма да има авария, ама той ма хвана в капан, той е корумпирания. Айде, возим се на самолета на Уест Стар. Чай, между другото да съобщя по радиостанцията. Тук има тоалетна, бе. Чай. Борка. Скачай. Борка. Борка, скачай. Нямам парашут. Да ти е живо поздрав. Чакай. Ти самолета разби ли са, Не. Чакай да върни се, Аз съм с парашут. Къде си, бе? Къде ме остави? Спами си някой хеликоптер и ела. Къде си, бе, брат? Виждам та. Ама аз не те виждам. Аз съм с парашут. Драго ще са. Не, аз нали паднах във водата. Трябва да В принцип, реално, ако не са падна и такава от самолет във водата, ще умра. Това сега само в смисъл. Лодка, чакай! Ей! Ние сме моряци от 90-тия и те не срам да влизаш в лодкичи. Оставай! Чакай! Върни се! Върни се! Върни се! Върни се по дяволите! Пак ли спамиш нещо? Много добро срещи. Да, аз се качих обаче. Така ли? Това прилича се едно лодка от самолет спасителна. Ай стига, бе, човек! Сега защо? Не дай се тази лодка. Добре, сега ще дойдеш ли да ме вземеш? Идвай. Идваш ли? Да, бе. От това? Лодка. Чакай си. Бяга от тук. Какво правиш, бе, Жо? Жена стане тази работа. Дали не растане? Аз откажа желязна. Мале, как ще да му... Добре, изчакаме. Нали зна, добре, кой че нямата гърме, обещам, чакай. Само да намеря и тази лодка да я търся, ама изчакай, ма. Ще ма изчакаш ли? Да. Ами аз вече намерих моята. Не, наистина, изчакай, ма.
Ще му така лоша. Знам. Не бе, няма. Не, това, чакай. Аре, давай, стане, бе! Ме нищо пък. Искам да намеря хубавата ми лодка. И таз. Не. Една полицейска. Хой, бягай, бе, таз съм обава, няма да чакам. Айде бе, човек. Минай, бе, виж му, аз казвам, минавам за мисли така, бе. Еми няма, брат, къде е тая? Втори номер. Знаеш кой момент? Айде, давай. Да, не е много бързо, ама. Знаеш коя вече ми... Дигна вече 100. Сега вече която ми падне. Сега когато ще падне, аз съм добрига, момче. Без тая. Браво, че се добрига, ама... Ох, моето момче, аз... Кто бряг, как се качил, бе? Много лесно. Сега някакви умрели лодки, бе. Ай, слез, бе, човек. Добре. Аха, ядия лодчетата бързо. Е бил. Това ли ще ми спасение? Не, Викам малко да ме поизчакаш, това викам, че май се намери спасение. Спасение! Това се движи с 54 км в час. Бягай, бе, вече са пак. Брига намерих. Какво намери? Брига. Аз вече съм горе на брега. Защо не ме изчака? Защото се гониш много. По една голяма трава съм. Това и аз. Парашотче, да. Айде, идвай до тръбата, аз съм горе. Поне може да се изкатериш. Добре, бе, сега веднага. Ти къде си, бе, момче? Чай дам тази, бе. Чекай, сега съм тук на брига до една тръба. Идвам, чай. Чакай, бе, лама си ми, бе. Къде си ти, бе? Тук. Тук съм до един водопровод. Няма там къде. Няма там. Защото човек не ме изчака. Идвам пред другата. Аз съм тук на брига, бе, погледни се на мапа. Знам, виждам там. Виждаш, дръжки. Идвам на човек. Не е да изчакаш. Не идвам сега. Къде си? Брат, аз докато чакам... Я да знам, този Джимбок знае къде си, че... Идем. Но този път идем с нещо по-добро. Къде май се оправил? Аз мисля да се заминавам за Хавайите. Да, бе, ще стоя. Сега са намерим ли или не? Аз те виждам, но... Не, аз умрях. Къде си? Ай, на старото летиш, среща на старото летиш. Чу ли? Да. Колко ще правиш докато спим? Сега колкото толкова. Аз как ще причака на старото турчище? Аз парал. Авто ми писко, няма се сърля. Ай. То явно това не може да се кара с парола. Знаеш какво? Мале, чай, че някой ма... Гърми. Имах ли извън? Май. Мале, някакъв с самолет ли с какво гърмеше с някаква харчешна се чуи. Ай, среща при старото. При старото съм. Хубаво ми чакай вече си по-бърз, аз скорен съм. Аз съм с хеликоптер като тебе.
Ама аз не съм, аз съм в кола. Там съм, сега ще Е, сега покажа. че спаме после една кола и правим някоя хубава гонка. Това гонка е бяга, аз съм калеците вече. След твоите. Имаме нитро. Сега с тия твоите хаваи, бе. Няма, някой ден ще отслапам. Някой ден дръжки. Ще дръжки. Искаш ли се заложим? След 20 години, ако не си в хаваите, ми даваш 20 милиона. Аз тук сега А пак ако си в хаваите, аз ти давам 20 милиарда. няма да намериш толкова зъбе. Отде знаеш, може и да намери. Той може да Като намери. обира няколко банки. Не, ще обереш, че баба си не може да обереш. Я по-леко с глупостите. Кой го казва? Това дето ще е 20 милиарда. 20 милиарда, ами. Аз поне мога да ги намеря, нали? Аз поне ще ги отида. Бух на какво се качих. Ти няма ги намериш посмъртно, бе. Бягай, бе, че почва ще ги намериш. Ще ги намерям. Аз даже вече съм ги намерил. Какво си ги намери, не да ти каза. Какво каза? Не се зареждаш, защото аз знам къде живееш направо. Знаеш къде живее. Когато пожелая, мога да вляза и да ме избия. Кажи пада, бе! Мамо! Къде Яри, къде си, бе? Майко! Къде си, бе? Помощ! Къде си, бе? Борка! Ако се... Знаеш Къде си, бе? Аз къде? съм на старото лечище. Оле, мали се. Сега, що се лигавиш? Ако знаеш къде бях по мен. Добре, в момента къде си? Газачи. Не видиш къде съм точно до тебе съм, бе. Малко. Чакай, де, спри се, де! Това май не си ти. Аз съм, бе. Ми добре, чакай. Аз качвам всяко едно нещо. Ще виждам, че скачаш. Мария, ще чакаш? Ари, бе. Колко ще чакам? Добре, чакай. Само 10 секунди. Да, сега дойдеш с нещо мощно. Не бе, го. Къде си за ти? Накрая. На кой край? На това. Добре бе, къде са по джаволици си, бе? О, яко. Това не се качва. Сега идвам. Не, спокойно. Иха! Ей, сега гледай се очи. Само гледай се очи. Какво става, Борка? Минах ли та? Много си дръжки. Какво се каза, че съм... Как ще умра? Мале. Голяма грешка. Груба грешка от твоя страна беше, така да го кажеш. Аз? Да. Днесна, дай се изчакаме. На старото летище идваме съвсем сериозно, дай се изчакаме. Да, съм на старото летище. Да, аз направих такава готина каскада, че просто се гъпна от каскада. Търся хубави коли. Я кажи къде има хубави коли, бе? Къде има? В Америка, брат, къде има? Там има и хубави коли, и хубави жени. Ваде, ама. Не знаеш, че само може малки деца, бе. Ще го гледат малки деца. И какво сега и малките деца не знаят, че в Америка има хубави коли и хубави жени те. Не за жените, че да. Сега ще го разберат. Малко прикольно. Къде си сега? Аз качвам. Качваме и сега ще спаме един монстър. Аре, бе. Аз съм полицейска кола. Къде си? Аз полицейска кола. Не бе, айде слез. Слез, де. Аре, бе, човек, айде слез, бе, аре, стига, бе. Ние ще правим гонка, аз бирам тази кола. Добре, ще правим, добре, чакай. Не, бъзкам се. Не, чакай. Аре, аз не знам каква кола да избера, аре, кажи.
Ами не знам. Знаеш, няма сърдиш, ако има узата. Не, няма да се сърди. Айде бе, къде сме? Искам хубава кола си взема, бе. Къде, кажи? Пума путаш, бе! Стига, бе! Виж, майкиче. О, ти продължаваш, чай. Стига, бе! Ей, ще изстрел така. Айде де. For those of you just coming to consciousness next to an ugly chick in a strange Не се затапи, бе. underwear across the floor, run the hell out. Ще ли се затапил? Ти тук някакво виждаш работи, правиш тук, справиш се на големия полко. Ко правиш, бе? Как ме отрепа, е? Кифло, сега ще ли съм, бе? Аз се убих всъщност и ти ме отрепа. Хубаво, добре хора, надявам се клипа да ви е бил интересен и